Елате с мен в хотел Терме, село Баня. Хотелът разполага с огромна спа площ, множество външни и вътрешни басейни, сауна и какво ли още не. Наистина, за истински ценители на спа преживяванията горещо препоръчвам. Храната е вкусна, има няколко ресторанта. Хотелът разполага с детски кът и е подходящ за малки деца. Изключително просторни стаи, чисто. На нас много ни хареса. Определено ще се върнем отново. Вече няколко пъти сме посещавали и със сигурност си заслужава. Мястото е супер подходящо за всички, които водят активен начин на живот, спортуват. Има доста хубав фитнес, страхотна външна част, която е подходяща за разходки, масажи и всичко нужно за чудесно спа преживяване. Остави коментар, посещавал ли си мястото, харесваш ли да ходиш на спа и коя е любимата ти спа процедура.